Има още 3 минути. Нека бе, нека стане по-интересно. Корна! Търгай да няма кръве. Свършите ли бе? Не. Репортаж с победителя. Какво ще кажете за днешната среща? Още една година кюфтета да ям, бате, пак ще му заслужим. С толкова дупки като Янчо, като Боян. Вземи интервю от Янчо. Янчо! Янчо, като най-слаб днес какво ще кажете? Аз мисля, че не бях най-слаб. Раздадох се на 100%. Ти се раздаде от 3 гола заради тебе. Не, един. Аз не бех там изобщо. Не се ядосвай. Не ми се въстя, говори си седи, довиждане. Виновен ти, Бойчев. Ти само с компютър и с монитор не си свикнал да спориш, бе, нещастник. Това е един истински бутевист. Що всички конфликтни ситуации възникват от теми обясни? Защото си най-големия игра си в ФОП. Спокойно. Това беше последния мач. Боян отива командировка. Къде командировка? Къде? Той е като Интервю от най-борвения Гатузо. като външен министър е. Бояне, заради тебе верно всички конфликти възникват. Какво ще кажеш? Не, заради Велко възникват всички. Ето го заместника. Всеки има право на мнение. Направо ми спасихте живота двамата с Бойчев, дето... Аха, да изтък. А ето това е дупката на отбора днес. Ето. Федър план. Просто Аз съм като един Иван Костов. днеска ти се скъса, дигаш ръце, да си признаеш, че си виновен. Какво така е? Това не е футбол. Така, ама това беше за лесно. Веднъж Стефчо, веднъж Янчо, веднъж Стефчо, веднъж Янчо.